Скъпи майки, доверете се на качеството с пълноценна и здравословна бебешка храна с сертифицирано качество от марката Холе. Ще откриете разнообразие от вкусове на храни за вашето маниче. Бебешки млека, каши и пюрета, бебешки сухари и бисквити, плодови закуски и чайове. Разнообразието от вкусове в бурканчетата с бебешки пюрета ще задоволи и най-капризните бебенца. Използвани са биозеленчуци, плодове и месо. Ще откриете пълна гама от преходни млека с 99% органични суровини в състава им. Биоинстантната каша се приготвя бързо и отново се предлага с различна добавка грис, спелта или просо. А биочайовете са със свеж и сладък аромат и са идеално средство за отоляване на жаждата. Холе е първият производител на органични бебешки храни в Европа и безкомпромисно обхвърля химическата обработка и консерванти. Започнете с добрия пример на хранене и си подарете чудесно решение за вкусна и полезна храна за вашата рожба.